70 години в живота и 55 в изкуството отпразнува Точко Токов с юбилейна изложба в зала Байер в Стара Загора. 131 са рисунките, портрети и пейзажи, които представят как се е променил погледа на автора през годините. С молив и туш Точко Токов започва да рисува портрети по морските курорти още като 15 годишен и продължава да го прави вече като студент по декоративна монументална живопис в Великотърновския университет. 4-5 от рисунките в настоящата изложба са от края на 60-те години на миналия век. Така могат да се проследят перипетиите на мисленето на Точко Токов, каза изкуствоведа Марин Добрев. За всеки един, който вече успя да види поне част от изложбата, вероятно е открил за себе си една ретроспекция, едно връщане във времето. От тогава, когато Точко за първи път, така, доколко съзнателно, доколко нено е разбрал, че пътя му е в изобразителното изкуство. 3 самостоятелни живописни изложби и 2 с хумористични колажи има зад гърба си Точко Токов. А за бъдещето предвижда изложба от снимки на всички творби, които са се разпиляли през годините по света по волята на съдбата. Следващия репортаж ще ви срещна с авторите на двете дървени скулптури, които са поставени в Старозагорския парк Аязмото. Огнян Иванов и Димо Димов са от Стара Загора и все още са студенти в Велико Търново. Двете дървени пластики са изработени след конкурс, обявен от община Стара Загора и близо 4 седмици труд. Проектите са направени специално за парка Язмото. Димо Димов е поставил черния си щъркел така, че да гледа на изток. Идеята всъщност е провокирана от чисто пластичното изразяване на материала дърво от една цяла форма, да се по-като тотем да се възприеме, било то африкански тип или индиански. Към рибата на Огнян Иванов, която плува сред дърветата, има изработена и пейка, така че да можете да й се насладите от подходящия ъгъл. Идеята всъщност е за едно твърдо тяло, солидно, което минава през друго солидно тяло, което нали, за физически е невъзможно, но рибата всъщност е водният дух, който е рибарите, когато ловят в мрежите си, нали, въпросата златна рибка, им изпълнява 3 желания. И нали, това олицетворява творбата. А, това е златната рибка, така ли? Златната рибка, да. На вас изпълнила ли ви е желание златната рибка? Ами нищо не съм си пожелал още. Пожелайте си нещо. Пожелавам си да още много дълго време да стои, да ни я унищожат. Тези пластики са четливо за хората изкуство, подходящо за парка, твърдят и двамата автори. Аз първо като го погледна горе, ако закрия това, виждам, че е човек с някаква с главата така, нали? И та гледа. Като погледна то клюнец нагоре и краката, виждам пък, че е щъркел. Повече символика обаче има в идеите за следващите проекти. 3 арки, защо? Заради като символ на града, да изразяват периода на града, който е бил в древността от римски период. Само мене това ме влече миналото и как да го представим в настоящето и просто да един поглед от миналото към бъдещето. И Димо Димов и Огнян Иванов оценяват факта, че като млади и неутвърдени автори имат възможността да работят и да показват изкуството си по този начин. Така емисията ни завършва. Разделен